Това е последната карта. Който спечели, другите му купуват снус за цяла седмица. Плюс парите на масата. Значи е време за буст. Пак ще обръщай. Вдигам с 200. Плащам. Този път няма да я бъде буст. Имам пуш. Пичове. Спокойно. По-добре се уведете на Deep Store, пичове. 4 поп. Павче, ти нещо? Не се вълнете толкова, момчета. Ще се чупите нещо. Кой ще звъне на Deep Store? А?